Ще повторят ли Фламенго и Бока Хуниорс примера на Ботафого срещу ПСЖ от снощи? Чуй нашите кратки анализи за двата им мача с Челси и Байерн до вечера в клубната световна купа. И една безплатна BetTPX прогноза на края на видеото. Да започваме. Фламенго лети под ръководството на бившия бек на Челси Филипе Луис. Червено-черните са лидери в първенството си, играят фантастично и са непобедени от 4 май. Сините, шампиони на Лигата на конференциите, обаче също са в топ форма. Научи повече за този матч, като се абонираш в сайта на BetTPX и видиш премиум прогнозата ни. Байерн заби 30 гола в последните си 8 мача, а защитата на Бока е съвсем готова за отстрел без наказания Фигал. Аржентинският колос, освен това, е в нокдаун. Заради изпуснатия аванс от 2 гола срещу Бенфика и заради липсата на капитана Кавани и Андер Ерера. Този път, за разнообразие, южноамериканският отбор няма да изненада европейски. Безплатната ни прогноза е победа на Байерн плюс овър. Ако искаш още повече фактори за тази и другите ни спортни прогнози, на сайта ни има детайлни обосновки за всички тях. Всеки ден те очакват нови прогнози и нови анализи. Надяваме се да ти бъде полезно. Спорно!